Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Антон Генчев изпраща няколко въпроса, свързани с събитията на СПА. Съжалявам, че имейла също е закъснял и изобщо повдигаме тази тема сега, но тя в крайна сметка си е актуална, защото въпросите са свързани с това, защо в миналото имаше резервна кола, а сега няма. Какво точно се случи на СПА? В миналото пилотите се състезаваха при много по-лоши условия, в крайна сметка висенето толкова дълго време пред телевизорите също беше изключително тъкчително и така натам. И в обобщение на темата бих казал няколко неща. Значи, първо, мисля, че отсъствието на резервен автомобил сме го коментирали. То е свързано с желанието да се ограничават разходите и беше забранен този резервен автомобил, който стоеше в боксовете на отборите. Беше настроен обикновено за единия пилот, но бързо го пренастроиха и за другия, така че при някакви инциденти бързо можеше да бъде използван отново и тогава състезанията ставаха по-интересни в някаква степен, защото риска и в квалификацията, и в тренировките да сбъркаш не беше толкова съдбоносен за останалата част от уикенда, защото се отнася до това, че на времето имаше състезания при много по-тежки условия, дори от тези, които имаше на СПА тази година. Да, вярно е, но света се промени, изискванията към сигурността във Формула 1 вече са съвсем различни. Сега, организацията на всичко това, което стана на СПА, също мисля, че доста дълго коментирахме в телевизията, но в едно от студията след състезанието на СПА. Но според мен има логика, защото те се надяваха, че все пак някакъв прозорец ще се отвори, нещо, времето ще е малко по-добро и ще могат да пуснат на преварата. Сега, дали пилоти, които получават милиони, могат да рискуват? Да, могат да рискуват, но Формула 1 не може да рискува. Аз съм сигурен, че ако рейс контрола беше освободил състезателите, щеше да има някакво състезание, но инцидент като този с Жул Бианки е крайно нежелателен за Формула 1 в настоящия момент и си мисля, че никой не иска да допусне подобен инцидент, особено на СПА, която е много бърза и за това те се пазеха максимално от потенциална катастрофа. Намериха някакво решение, може би дори в тези дълги промеждутъци от време тълкуваха правилата, за да може все пак да запишат състезанието като състояло се. Тук вече отиваме към бизнес страната на нещата, защото ако Гран При на Белгия не се беше състоял в неделя, примерно трябваше да се отиде в понеделник, оставете на страна цената на билетите, хората, това е сравнително по-малко перо в така общия баланс финансов на състезанието. Телевизиите са основен приходоносител на цялата Формула 1. По какъв начин щеше да се трансферира цялата програма, как щеше да бъде състезанието непризнато и тогава общата бройка щеше да падне, а тя е свързана с примерно суми от порядъка на десетки милиони паунди, които плаща Sky, да речем, за излъчването на Формула 1. И всички те неща се взимат под внимание, колкото и Майкъл Маси да обясни, че решенията му не са били свързани с така комерциалната страна на нещата. Не мисля, че това е съвсем вярно. Сигурен съм, че имал разговори с Доменик Кали, вероятно и с господин Мафей в Съединените щати. Така че нещата са много, много обвързани винаги. Пак казвам, да, всички искаха да има състезания, да има състезания при подобни условия, но не винаги това е възможно да се случи. Миналата седмица мои колеги бяха на СПА на състезанието за издръжливост и времето беше слънчево през по-голямата част от времето, така че далеч по-назад в есента, отколкото Белгийската Гран При. За мен това е прецедент. Според мен в предстоящите заседания, които ще има на Световния съвет за Формула 1, ще бъдат взети решения, поне да няма тези огромни времеви рамки, в които да се търси някакво решение. За 2-3 часа максимум трябва абсолютно всичко да приключва наистина, а не да се спира часовника. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.